И спортните теми в емисията. ЦСКА стана първият третодивизионен отбор, който печели трофея в турнира за Купата на България. Пред повече от 35 000 зрители на стадион Васил Левски, столичани победиха Монтана с 1 на 0. Армейците останаха непобедени от началото на сезона, като записаха 40 победи и едно равенство във всички турнири. В последния си матч от първенството на Североизточната В-група отборът на Шумен 19-29 завърши наравно 0 на 0 с Септември Тервел. И за този матч домакините включиха в състава си трима юноши, а на резервната скамейка имаше още 6 от момчетата на Стоян Чешмеджиев. Гостите от Септември пък имаха в състава си двама шампиони на България – Светослав Петров с ЦСКА и Марин Петров с Литекс. А заедно с тях имаше и други футболисти със солиден стаж в професионалния футбол. В 14-та минута след страхотен дрибъл Полотов е стигна и до попадение, но то беше отменено поради засада. Марин Петров на свой ред излезе сам срещу вратаря на Шумен, прехвърли го и не улучи рамката. Даниел пробва шут, който прати топката край вратата, а след неразбирателство в шуменската защита нямаше кой да засече центрирането. Удар на младия Симеон Страхилов, рикошира отбранител и мина опасно близо. От пряк свободен удар Полотов е чудесно насочи топката под градата, но игралия и в А-група Николай Радомиров успя да извади изпод градата. Нов шут на Страхилов от дистанция принуди вратаря на Септември отново да показва класа и той го направи. В края на първата част Цветомир Валериев стреля от въздуха на вратата на шуменци, а добра контра с участието на Симеон Димитров и Отофе не завърши с удар. Веднага след центъра за второто полувреме, шуменският страж Илиан Илиев се намеси решително, като изби с крак удар отблизо. Двата отбора продължиха да се разменят атаки с удари, но гол все не падаше. Главният съдия, Надежда Белчева от Варна, си навлече гнева на зрителите с няколко отсъждания, на които реагира и старши тенорът на Шумен Валери Венков. Имаше спорове за неотсъдени нарушения в полза на домакините и за свирени засади. Мартин Христов бил опасно в близкия ъгъл и Илиев отново спаси, а след това в игра влезе Асен Симеонов. Точно той свали с глава топката на Полотофе, но нигериецът би остро над градата. В последните 10 минути гостите бавяха играта и го правяха с вещина и артистичност. Завърналият се след контузия Мерджан Хасанов можеше на два пъти да вкара победния гол. След пас на Отофе халфът нацели дясната града. В добавените 3 минути отново Отофе върна добре топката, Хасанов се опита да намери обратния ъгъл и малко не му стигна. След матча старши треньорът на отбора от Тервел Искрен Пенчев каза, че неговите футболисти играят и за премии. Валери Венков съжаляваше, че не завърши с победа това тежко първенство и се опасява, че това може да е последния матч на тима. Аз се кана да те питам, как се оправя с толкова звезди в този отбор и шампиони на България, да не ги изреждаме, всички знаят ги хората вече. Ами да, имаме доста опитни футболисти. Ами, лесно е. Всеки, който се е занимавал с футбол, знае, че когато има добри футболисти в състава. Е лесно, даже днеска ми беше трудно да избера стартовите 11, защото конкуренцията беше голяма, всички бяха на лице за последния кръг от първенството. Как ги задържате тия футболисти? Те идват заради играта най-вече, но все пак сигурно има и нещо друго. Отбора, клуба по-скоро осигурява хонорари. Задържаме може би с факта, че сме постоянни, плащанията са редовни. Не е нищо особено, не даваме големи хонорари, но пък за сметка от това са редовни. Имаме хубав терен, на който може да се играе футбол. Всички са приятели, добър колектив, мисля, че това е в основата. Към днешна дата това е последния матч, който съществува като мъжки отбор. Какво ще стане от тук нататък, не знам, но като цяло съм доволен от днешния матч. Радвам се, че не загубихме, съжалявам, че не победихме. Не загубихме цяла пролет на собствен терен, но пък и не победихме в края на краищата. Но на това положение, с което почнахме в началото, това е успех. Говори за едно, не дай Боже да се случи, нещо, което не е стало в шуменския футбол. Евентуално да го няма въобще, като представителен отбор. Ами да, за съжаление, реалността в момента е така. Това беше последния матч на отбора. Оцеляхме тази пролет с хиляди компромиси от страна на всеки. И от футболистите, и от ръководство, и липса на пари. Чудене до последно, кой ще дойде, кога ще играем, дали ще играем, така нататък. Това не е обстановка, в която мога да работиш, това не е обстановка, в която мога да се искат успехи, е да се расте. Единственото положително нещо от цялата тази пролет е, че тези младите момчета, надявам се да са придобили нужното самочувствие,
че имат качество да играят футбол. И целият отбор е много голямо благодаря на всеки един от футболистите, защото без тях нямаше да сме сега тук. Това е. Нулево равенство записа и отборът на Ботев при гостуването си на Кубрат. Така отборът от Нови пазар запази петото си място в класирането. Така се разделяме. Пожелания за приятна и спокойна вечер от екипът на телевизия Шумен.